загуби инфаркт на гостуването с аналитик с 2 на 1 в матч от тази група. Салим Киркак центрира от Тъгов удар в дясно от вратата на Винисиус с 6-та минута. Вратарят е изчистил от топката, попадна в Крис Гади. Той стреля отзад границата на наказателното поле, но ударът му бе блокиран. Само минута по-късно Беро излезе напред в резултата след страхотно попадение на Салим Киркак. Французинът с алжирски корени бе оставен непокрит пред наказателното поле на Ловчан Ли и с неспасяем удар в горния ляв ъгъл се разписа за 0 на 1. Вижте още веднъж брилянтното изпълнение на Салим Киркак. Беройци можеха да водят по-убедително още в 10-та минута, когато Крис Гади бе оставен непокрит пред малкия пенал и пробвал от удар от 8 метра, но топката премина над целта. В 12-та минута Самир Аяс проби през център и намери в ляво от него напредващия Венци Христов, който стреля от ъгъла на големия пенал, но не намери рамката на вратата. Топката попадна в мрежата на Евратно Караджон в 16-та минута, когато центриране на Ваюши от прах с обърнен удар бе завършено с удар в мрежата на Бероя, но Джордан бе в положение на засада, мъкрена от страничния арбитър. 3 минути по-късно Ваюши центрира от фаул към Джордан, но деветката на Литекс остана под топката. В 27-та минута Венци Христов проби през центъра на терена, подаде към Югор Джуман, който стреля от 23 метра, но топката срещна тяло на бранител в оранжево. 35-та минута Петрус Бумал изведе през центъра на атаката на Ловчан Ли и Джордан, който при борбата си за кълбото и Сван Караджов го фаулира. В 42-та минута Ваюш центрира от прах с оболен удар, но Иван Караджов се справи с ситуацията и буксира. В добавеното време Никола Колев стреля от далечна дистанция, но Иван Караджов улови без проблем. Минута по-късно Армандо Ваюш центрира към Страхил Попов, който успява да засече, но кълбото попадна директно в ръцете на Иван Караджов. 55-та минута след центриране на Веселин Пенев от прах с оболен удар в наказателното поле, Иво Иванов засече кълбото с глава, но то премина на сантиметри от целта. 56-та минута Стефан Павлов осъди дуспа за домакините за игра с ръка на Елиаш по сигнал на реферът зад вратата Георги Йорданов. Такова непозволено действие от бразилеца обаче според нас нямаше и съдбата си го върна. Джордан застана за топката и би над на прешната града на вратата. Вижте още веднъж на повторение изпълнението на Уил Мак Джордан. Само 2 минути по-късно Самир Аяс падна в наказателното поле на домакините, но съдиите прецениха, че офанзивният полузащитник на Берое е играл симулативно и му дадоха жълт картон вместо да отсъдят наказателен удар. В 70-та минута Армандо Вилши стреля силно отдалечна дистанция, но Иван Караджов спаси. Шест минути по-късно Данило Асприлев засече центриран на наказателното поле топка, но тя премина над рамката на вратата. В 78-та минута един от най-дейните в редиците на Литекс Армандо Вилшо центрира към Милчо Ангел големия пенал, където играчът на домакините свали кълбото с гърди и със силен диагонален удар вкара топката в мрежата за 1-1. Вижте на повторение изравнителното попадение за Ловчан Ли.
В добавеното време на втората част Игор Джуман бе оставен непокрит пенала на домакините и стреля отблизо, но Винисиус скъси дистанцията и блокира изстрела. В четвъртата минута от добавеното време Армандо Верюш е центрира в наказателното поле, където топката рикошираща слилова в Илия Миланов и влетя неспасаемо във вратата на Иван Караджов. Може да видите на повторение ситуацията с победното попадение за домакините. След това може да видите и провокацията към Иван Караджов и неговата реакция, заради която той получи червен картон. По този начин Берое загуби от Литекс с 2-1 в